мъже, мега си яка. Нямаш проблем изобщо с мъжете, те имат проблем, че си само една. И съвсем с право наричат те системна разбивачка на сърца. Адската мацка, пълна десятка, да си играят с нея не допуска. От всички взети на куп бояка, и от такава жена не изпуска. Ума им взимаш, така се целуваш, след тебе как седиш а забравя. Веднъж поглеждаш, а два пъти влюбваш. Каква жена, мега си яка.